Съюд. Съюд от своя страна наляво към Веско Пенев. Давид Каядо сега получава центриране по земя на Давид Каядо. Там на Купара. Елиаш Засилов сега подаване в дясно към Дончо Атанасов. Напред на крилото, наглас топката за левия крак, хубав удар, париран от вратаря Рашков, който влезе преди малко, Радослав Рашков, и 1-0. Амир Саюта е голмайстор в 34-та минута. Блокиран от Илия Мунин, все пак топката отново е в Пенев, той играе този път с Саюд. Съюд сега спроба технично с пета към Елиаш Засилов, достигнал топката Елиаш Засилов. Веско Пенев извежда Съюд в наказателното поле. Съюд финтира играч на любимец. Съюд и 2-0 за Берое. Втори гол на Амир Съюд в матча. Хубаво разиграване. 38-та минута на 39-та минута е по-точно на срещата. 2-0 в полза на Берое. Втория гол отново е дело на... Акция на гостите по дясното крило. И гол на играчът с номер 10 външен полузащитник Търкос Венци към Андонов. Удар на Андонов и гол. 3-1. 3-1. 62-а минута. Хубав удар по земя на Георги Андонов от около 23 метра. Светомир Панов. Рено се бори с футболист без номер. Двама такива има в рецерите на любимец. Хубав удар на Атанас Захиров от около 30 метра. Спаси вратата. Подаване в дясно към Здравко Илиев. Той видя включили се Венци Христов. Добре залага бранителя с номер 4. Подаване на Венци Христов към Горанов и невероятен пропуск. Вярно, от малък ъгъл беше, но Здравко Илиев хвърля към Георги Андонов, който бе оставен от бранител. Покрит навлиза в наказателното поле Андонов. Измъкна се между двама Иван Горанов към Венци Христов. Венци Христов удари, спасяване. Спаси вратаря Николай Младенов. Този удар на Венци Христов. Само има още Пламен Тенев. Не е влязал в игра. Венци Христов добре прокара топката между футболист на любимец. Стреля от малък ъгъл, но добра изява на футболиста с номер 13 към Здравко Илиев. Подаване към Георги Андонов, абсолютно сами Андонов. Венци Христов е наказателното поле. Подаване към Венци Христов, удар с глава и греда. Гредата помогна в тази ситуация на Николай Младенов. Продължение в центъра. Центриран Педро Женио и гол. А не, невероятен пропуск. Невероятен пропуск на Иво Иванов на гърди. Добро подаване към Венци Христов. Прас към Педро Женио, който е повален в наказателното поле и доспа. Венци Христов най-вероятно ще е на редовното време. Венци Христов срещу Николай Младенов. Удари гол. 4-1. 4-1 за Берое след две победения на Амир Съюд, Георги Андонов и току-що Венци Христов от Дуспа.